Да поговорим за най-ефективния и умен начин да печелиш пари, докато си стоиш вкъщи, пред компютъра. А именно Affiliate Marketing. Това е онлайн реклама, за която се плаща право пропорционално на постигнатите резултати. Търговците плащат на афилиатите, какъвто можеш да бъдеш и ти още от днес, определен процент от продажбите, генерирани в резултат на промоционалните дейности, провеждани от афилиатите. Кои са търговците? Обичайно, това са онлайн магазини, които плащат комисионна за всяка продажба, направена от посетител, който ти си препратил към техния сайт. Всичко, което трябва да направиш, е да избереш магазините, които искаш да рекламираш и да започнеш да работиш. Не трябва да мислиш за трафика, а за продажбите. За всяка валидна продажба получаваш процент от сумата, получена от магазина. Доста яко, нали? Affiliate платформата записва продажбите, които ти генерираш, и твоите комисионни. Ние се грижим за всички подробности, както и за това да получаваш парите си на време. 2 лева те очаква с повече кампании, които можеш да промотираш. Как да направиш това? С банерите, които имаш на разположение. С препоръките за продуктите, които постваш в блога си. С твоите сайтове, където промотираш офертите на магазините. Създай акаунт на афилиат в www.2leva.bg. Стотици хиляди в България вече пазаруват от електронни магазини. Всичко, което трябва да направиш, е да им покажеш продуктите, от които те имат нужда. Какво ще кажеш? Реши ли колко пари искаш да спечелиш? Създай акаунт на афилиат. Отнема само около 1 минута.